Защо е толкова трудно да взема решение? Пайпър, помогни! О! Моля те, това коле е на покойната ми съпруга. Жалко. Но не струва и 2 милиона, колкото ми дължиш. Виж, казах ти, че нямаме тези пари. Моля те, пощади ни! Татко? Татко? Пари може и да нямаш. Но имаш дъщеря? Как може такова красиво момиче да има такъв пропаднал баща? Да не си посмяла да говориш така за него! Миличка, той ми дължи много пари. Проблеми с хазарта. И сега е време да си плати. Моля те. Какво да направи, за да спреш? Омъжи се за моя син. И ще опростя всеки цент от дълга на баща ти. Брак? Само на 17 съм. Искам да завърша гимназия. Не искам да се омъжвам. Миличка, не си виждала синовете ми. Момчета, намерих бъдещата ви съпруга. Мамо, сериозно ли? Искаш да се оженя за това момиче? Изглежда сякаш ще заплаче. Но, не бъди задник. Извинявай за брат ми. Винаги е груб с красиви момичета. Аз съм Дрю. Ще живееш при нас, ще излизаш с синовете ми и ще подпишеш брак с един от тях. Така наистина ще станеш част от Белфорд. Съгласна ли си? Обещаваш ли? Ако подпиша този договор, ще опростиш дълга на баща ми? Да, омъжи се за един от синовете ми и ще спасиш баща си. Не. Момчета, вземете момичето. Какво? Не! Татко! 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 Не! Не! За кой от синовете ти трябва да се омъжа? Не съм чудовище, Пайпър. Можеш да се омъжиш за Дрю, можеш да се омъжиш за Ноа. Ти избираш. Трябва да избера за съпруг и измежду двама братя. Не си мисли, че ние горим от желание. Всъщност, на мен ми звучи интересно. Кога трябва да избера? Кога е 18-тият ти рожден ден? На 28 октомври. Защо? Чудесно, Пайпър. На рождения си ден ще избереш един от синовете ми. Ако бракът с един от тях е единственият начин да спася татко, ще го направя. Момчета, бъдете добри. Разведете новата ви гостенка. Не се плаши, Пайпър. Аз не хапя. Знам какво си мислиш. Всички тези са мои. Онова е от модел ООН. Това е лакрос. А онова е от плувният отбор. Това за най-хубавата усмивка. Твой ли? Да. За разлика от брат ми, аз нямам желание да те впечатлявам. Щях да се впечатля повече, ако опростиш дълга на баща ми. Кажи го на баща ти. Не той профука всичките ви пари. Да не си посмял да говориш така. О, значи имаш характер. Не ме е страх от теб. Все едно ми пука. Дрю,
Ти си домакин. Аз отивам да поплувам. Хайде, да ти покажа стаята ти. Знаеш ли, изглеждаш малко напрегната. Какво? Не съм напрегната. Да, бе. Защото гледаш бъдещия си съпруг ли? Просто ми идва в повече. Никога не съм била сама с момче. Значи, трябва да го направим специално. С целувка. О, боже мой! Трябваше да си видиш лицето. Няма да те целувам на сила. Освен това, искам първият ни път да е специален. Много си мил, благодаря. Струва ми се, че брат ти ме мрази. Но мрази всичко, освен музиката си. Късметлийка си, можеш да избереш по-добрия брат. Мен? Мисля, че трябва да си разопаковам багажа. Дай да помогна. О, не дей. Подял ли те? Запази това за брачната ни нощ. Хайде! Да, хвана ли го? Оп! Дрю, върни го! Да? О! Искаш си сутиена? Съжалявам. Хайде, ела си го вземи. Сутиенът ми! Поне никой от братята не е тук. Щях да умра от срам, ако бъдещият ми мъж ме видеше така. Да! Хванах го. О! Извинявай. Смешно ли ти е? Видя нещо, което ти харесва ли? Не, сега се махни от мен. Този номер с невидността може и да минава пред брат ми, но при мен няма да стане. Брат ти беше прав за теб. Ти си абсолютен задник. Ако това, че не искам да ме насилват, да се оженя за непозната ме прави задник, задник съм. Късмети за двама ни, че тогава мога да избера брат ти, нали? Хей, взели си сутиена? Пайпър? Толкова отчаяно иска да ми покаже гърдите си, че сутиена ти виси от тавана. Върни го веднага, перверзник! Ще ти го върна, когато най-накрая се отърва от теб. Тя няма да ходи никъде. Сериозно ли се хващаш на играта на мама? Знаеш, че уредените бракове са традиция в това семейство. Пък и освен това, не. Харесва ми, че е тук. Може ли да спрете да говорите за мен, сякаш ме няма? Достатъчно неловко е да излизам с двама братя. Ние не излизаме. Не знаеш в какво се забъркваш. Утре в Аусбъро, в училището. Всички ще разберат. Само почакай. Хей! Влизаш ли? Няма начин да позволя цялото училище да разбере за нея. Сякаш аз искам да ме виждат с такъв надут задник като теб. Предпочитам да съм сама. Не ми трябват братята Белфорд. Просто ще си гледам работата. Хей, ново момиче! Аз съм Си-Джей, председател на ученическия съвет и моята работа е набързо да те запозная с правилата в Аусбъро. Струва ми се като всяко друго училище. О, ти си съвсем новичка. В Аусбъро всичко опира до това с кого дружиш. Тук значение има само дали си в правилната компания. Тези момичета модели ли са? Клео Фейрчайлд и Меган Кинг. Клео е кралицата на училището още от детската градина и Меган я следва като изгубено пуделче. О, боже мой! Братята Белфорд! Братята Белфорд са тук!
И какво толкова? Ноа е буквално най-секси момчето на планетата. Всяко момиче му се е натискало. Дрю е голямата звезда, най-популярният, най-добрият спортист, с най-хубавата усмивка. Има слух, че майка им е избрала късметлийка да се омъжи за един от тях. Но никой не знае коя е тя. Ако някой ще избира от братята, това трябва да съм аз. Която и да е тя, по-добре да внимава. Вау! С този туалет почти изглеждаш сякаш принадлежиш тук. А ти с този туалет почти изглеждаш като истински джентълмен. Тя се извинява. Никой не говори на Ноа Белфорд така. Може би трябва. Има нужда някой да го свали на земята. Не мисля, че имам нужда да ме сваля на земята. Някаква досадна мрънкалка. Ако аз съм досадна мрънкалка, ти си арогантен побойник. Забавно. Не помня да ме нарече така с нощи. Пайпър, откъде ги познаваш? Пайпър е момичето, което трябва да избере. Мен или брат ми за съпруг. Чудесно! Сега вече цялото училище знае, че съм обещаната булка. Съжалявам. Мислех, че всички трябва да знаят. Край на шоуто от качалки. Сериозно, казах ти, че не я искам в нашата компания. Тя вече е част от нашия кръг. Тя да се чувства добре дошла. Работата ми е да отида на китарна репетиция. Всички вече знаят, че си с Белфортови. Не ни излагай. Игнорирай, брат ми. Вече го правя. Слушай, аз си мисля, че ще се впишеш в Аусборо. Особено като те запозная с приятелите си. Пайпър, това са най-добрите ми приятелки. Меган и Клео. Ние май вече се запознахме. Но ние нямахме никаква представа, че Пайпър е момичето, за което трябва да се ожениш. Ще се погрижим за нея, Дрю. Да, ще станем най-добри приятелки. Хайде! Не се притеснявай, Пайпър. В добри ръце си. Благодаря ви. Винаги съм имала трудности да си намирам приятели. Приятели? Чакай! Помисли си, че говорим сериозно. Ще ти докажем, че ти не си достойна за братята Белфорд. Знаеш ли изобщо кои сме ние? Майка ми е измислила спре за тен. Твоята майка какво прави? Ми е чини ли? Белфорд са най-секси и богатите в училището. Няма да им позволим да се оженят за някаква мизерна Аз изобщо трепка не като съм теб. искала нищо от това. Ако можех да се върна в старото си училище и при семейството си щях. Не ставаш дори за това. Да чистиш тоалетната на Ще Белфортови. кажа на Дрю за това. Нищо няма да му казваш. Искаш да те оставим на мира? Разкарай се от Белфортови. Ако не се омъжа за един от братята, баща ми губи всичко. Не мога да се откажа. Върни ми я! Майка ми я даде. Винтич е. Винтич е как наричат бедните хора старите вещи, за да се чувстват специални. Сериозно ли мислеше, че някаква плоскогърда загубенячка като теб ще привлече вниманието на Ноа Белфорд, този смешен сатиен? Каква е тази миризма? Мисля, че е Пайпър. Или да кажа Памперс. Мирише на насрани гащи. Пайпър, не трябва да си тук. Това е личното ми студио. Разбрах. Добре, но... Тук не ми е мястото. Ти и всички в това тъпо училище ми го изяснихте достатъчно ясно. Пайпър? Разкарай се, Ноа! Разкарай се! Кой ти причини това? Кой ти го причини? Ти ми го причини. В момента, в който ми върна сутиена, пред всички станах Не мишена. говори глупости. Как е възможно да ме обиждаш, докато уж се опитваш да помагаш?
Боже, ти си такъв побойник! С нищо не си по-добър от групичката за тормоз на Айлсборо. Меган и Клео ли бяха? Да, Ела с мен. Къде са? Ноа, ела тук! Така. Пайпер ми разказа за вашата забавна шега. Ха-ха, добра работа. Пайпер, ела тук. замених един побойник с по-лош, бъдещия ми съпруг, Ноа Белфорд. Пайпер, ела тук. Пайпер ми разказа за вашата забавна шега. Съсипахте и раницата. Ами да, смисъл, тая ефтина дреболия едва се държеше. Подарък от покойната ми майка. Това е моята. Твой ред. Чантата, веднага. Не, моля те. Давай чантата веднага. Не. Вау, Клео, много обичаш да акаш. Ако чуя още веднъж някой от вас да закача Пайпър, ще си имате работа с мен. Хей, защо ми помогна? Ти дори не ме харесваш. Майка ми ще ме убие, ако не се грижа за теб. Така че не дей да свикваш да си навличаш проблеми. Нямам нужда от закрилата ти. Кажи го на плачещото момиче в музикалната зала. Знаеш ли, преди мислех, че си задник. Сега мисля, че си мега задник. Много мило говориш с човека, който току-що те измъкна. Може всички тук да се кланят на Ноа Белфорд, но не и аз. Тогава ми кажи защо. Ту си задник, ту герой. И после пак задник. Може би искам да бъда единственият, който има право да те тормози. И какво ще ме тормозиш, за да се омъжа за теб ли? Запомни го добре. Когато и да избереш, мен или брат ми, никога няма да се оженя за теб. Пайпър, какво стана? Но пак ли се държи като задник с теб? Всъщност я спасих от двете ти фенки, Меган и Клео. Чакай, сериозно? Ще отида да поговоря с тях. Не дей, приключи се. Не искам повече проблеми. Най-доброто, което можеш да направиш, е да им покажеш, че не се страхуваш. Ела с нас на партито до вечера. Тя няма да ходи на това тъпо парти. Не говориш от мое име. Ще отида. Трябва просто да си тръгна. Нека избере Дрю и да приключа с това. Щом Пайпър отива, отивам и аз. When I walk in the room, eyes on me, camera action, say cheese. When I walk in the room, eyes on me, take a seat, I'll make you freeze. Хавайско лай парти! Мислех си, че партитата на богаташите са нещо като дегустации на хайверна яхта. Такива също има. Но, когато искаме да се забавляваме, правим истински партита. Тинейджерите в Айлсборо просто искат да изглеждат секси и да се напият. Може да изглежда забавно и невинно, но тези хора са акули. А ти си прясна плячка, така че няма да те изпускам от поглед. Не ми трябва закрилата ти. Да, спокойно човек. Ще се погрижим за нея. Хей, как са любимите ми брати и тяхната малка лепка? Няма да се занимаваме с драми, Клео. Никаква драма. Пайпър, сега си готина. Всъщност, дойдох да се извиня. Като те поканя да играеш за върчи бутилката. Дрю ще се падне на теб. Не целувам загубеняци. Значи няма да го целуваш? Не. Или целуваш човека, или пиеш шот. Ето, ще ти покажа. Защо я гледам толкова отблизо?
Защо изобщо ми пука? Целуни ме, Дрю! Съжалявам. Пазя се за бъдещата си съпруга. Пайпър, ето, твой ред. Мръдни се. Мислех, че няма да играеш. Промених си мнението. Ще пропусна. Седиш ли в кръга? Играеш. Такива са правилата. Ау, ще се падне на мен. Направи го нарочно. Просто пропускам. Падна се на мен. Не. На мен се падна. Той е по средата. Трябва да се унеш и двамата.